960 и 2960 изтрена лева, което е 9% повече спрямо същия период на предходната година. По видови приходи. Приходи от акциз. От началото на годината сме отчели 118,5% изпълнение на заложените постъпления или са 48 милиона 167 598 лева повече. Погасени са задължения с ваучери по закон за подпомагане на земеделските производители в размер на 10 милиона 707 хиляди лева. Приходи от мита. Изпълнението на заложените постъпления в плана от началото на годината е 115,2%. Постъпленията за периода януари-декември за тази година са 4 милиона 65 565 лева, което е с 17,4% повече спрямо предходната година. Приходи от ДДС. Предвид икономическата ситуация, за която казах в началото, не е изненада, че по този показател има неизпълнение на заложените в плана параметри. Изпълнението на плана от началото на за цялата година е 94,1%. Митница са винаги е била държавна администрация с много високи отговорности и в този смисъл през това предходната година ние се постарахме да бъдем в тон с това, което се иска от нас. Годината ни се навеше една трудна както за гражданите, така за бизнеса и всички държавни институции. Свързаната с това финансова, икономическа и политическа криза изправи и нас пред сериозни предизвикателства. Въпреки това, проявихме висок професионализъм и морална устойчивост при тези трудни условия, като постигнахме високи резултати в работата си в защита на фискалните интереси на българската държава и Евросъюза. Успяхме не само да изпълним заложените в плана приходи, но и да съберем над 40 милиона повече от очакваното. През миналата година Митница Русе е внесла в държавния бюджет общо над 435 милиона лева, при план 395 милиона и 77 хиляди лева. Като един от тях, колегата Лучо Колев, който е отляво на мен, е награден с наградата на Световната митническа организация. За фамилията? И Лучо Колев. Това е един дългогодишен служител, който е работил в различни звена на митницата. Най-ползотворният му период е в областта на граничния контрол, където през годините е постигнал това значителни резултати и е пример за младото поколение.